ако често се тревожиш и дори получаваш паник атаки, опитай това. Когато започнеш да се тревожиш за нещо, знай, че това е нормално. Случвало ти се и преди и ще премине. Бъди окей с начина, по който се чувстваш в момента. Просто притихни. Избери си точка в другия край на стаята и не измествай поглед от нея. Опитай се да не мигаш и направи 10 дълбоки вдишвания и издишвания. През това време осъзнай какво виждаш, заслушай се какво чуваш, усети какво усещаш, на какво ти мирише. Сега отпусни раменете назад, изпъчи гърдите и дръж брадичката напред. Фокусирай се върху дишането си и си повтори на ум. Чувствам се балансиран, спокоен и в мир. Благодарен съм за това. Представи си, че това, за което се тревожиш, се случва по най-добрия възможен начин. Усети колко си щастлив и удовлетворен от резултата. Искам да знаеш, че всичко ще бъде наред. Ако искаш да бъдеш по-щастлив и спокоен, последвай ме!